Мале. Can you help you? Can you help you? Тедем. Can you help you, my friend? What are you doing? What are you doing, my friend? What are you doing, my friend? Тедем. Ходжата, бе. Чуйте ходжата. Его Жорката. Моят приятел Жоро. Подари ми много як подарък. Хималайска сол. Теле загубих си ключа. Ще ви покажам, ама сега няма да е. Като взем да печеме пържоли тогава.